И здравейте хора, аз съм Никсана Детри Дълначерта и в днешното видео ще играме на Fortnite. Значи това е първото видео за сега за Fortnite. Ако искате още такива видеа, дайте по един палец нагоре, се абонирайте за канала. Само да си направя нещата тук, защото моя брат допреди малко играеше и си е разменил всички тук неща и така. Само трябва да си ги оправя. Трябва да си сложа лута. Това... Имам много скинове всъщност. Имам една от най-редките кирки. Сложа един глайдер. Не, той ще бъде, той е по-як. Тук пак трябва да оправям. Да, пак трябва да оправям. Опа. Сложим шейди и това е май. И къде е това танца? Хора, малко трябва, само трябва да си правя малко така акаунта. Го е най-накрая. Ще сложим гърдито искам да сложа. Добре, гърдито ще се сложа. Само да намеря къде е. Така. Добре, да започваме игра. След това днес да направим Victory Royale. И така, нека да почваме. Да видим какво има в шопа. Какво? Вау. Тъпо. Това е много яко. Това скин много го иска на Deadpool. Много тъпи неща. Добре, явно. Какво? Този танц е добър. Той би си го искал. Така. Да почваме игра. Мисля... Това нещо ли? Мисля да отида тук при новия лут. И така. Аз да позаграя само малко. То ще ни дава едит напред с това. Така. Още малко да взема. Направя още един. Още малко. Опа. Оп. Добре. Така. Какво е? Какво това бе? Добре, айде да започваме. Започнахме игра. Хора, започнахме игра. Айде. Чакайте повече видео на Fortnite и Brawl Stars, защото това е канал малко повече за гейминг неща. Опа. Чакам, тъпяме глайдер. Що ми се спука този глайдер просто? Това ако ми вземе честа... Да, това ще ми вземе. Аз ще вземе това оръжие. Добре, че върнаха тия боровинките. Проберите. Чест! Супер! Чека се скрие тука. Верно ли? Тия са махнали. Това. Оръжие. Искам да убия мистерио медаля, но е готин. Малко готин, бе. Горе-долу добър. Имате че... Опа! Къде си, бе?
Ай! Адай! О! Боже, хора, за малко да умра. За малко да умра. Олеле. То беше свършим скин. Това беше... изненадата. Първо се... Това го правя за първи път така. Моля, си викате, на кой му интересува да играе просто, бе. О, абе, аз не си гледам това. Това... Мистерио, къде е Мистерио, бе? Ето, това е Мистерио. Опа. Опа. Какво се смееш, бе? Къде си, бе? Ей! Абе, ей! Не! О, човек! Да, бе, брат, 2-1! 2-1! Хъдно гадно! О, още една игра ще изиграем. Още ще играем, още. Оф, този скин нещо не ми се играе много с този скин. Добре, аре, пак ще играя с това. Просто... Олаф не ми се чака изобщо. Не. Клик. Аре, дай на селфи, бе. Аре, ще му набиеме ли 1000 демидж? Не, няма да набиеме 1000 демидж. Чакай, сега ще ме се пробвам да набия 1000 демидж. О! Не! Накосам беше. Накосам да набия 1000 демидж, хора. Трябваше ми още един пистолет само. Оп. Мисля този път да дойда тук преди... Тоя. Вълка. Скачам. Добре. О, чест! О, това ама... Adventure chest. Adventure chest. Ой! О, кой загази тук що? Не бягай, моето момче, О. Не трябваше да идваш тук, май. Човек ли, бе? Ох, пак ли? Добре. Стар. Охо, тук е така ще бъде много яко. Къде си, бе? Къде си, бе? Мой. Офа. Его е! Къде си бил? Тук си бил през цялото време. Браво, бе. Умре. Още един Adventure Time. Adventure Chest. Не мога да говорим на тази дума. О, ес! Любимия ми айтем. В този
сезон. Знаехте, че има някой. Знаехте, че има някой. О, не! Как се маха това нещо? Yes! Ооо, коронка. О, коронка. Yes. Супер. Трябва да се скрие някъде, трябва да се хилна. Трябва да се хилна. Трябва да се хилна. О, намерих медкит, супер. О, тук ми спана медкит. Какво? Какво? Fortnite, ей. Добре, ти намерих още един медкит. Fortnite, ей. О, тук този човек забрави да се извинява. О, не, това е по-добро, това е по-добро. Adventures чест. О, добре. О, в тази игра, половината игра тук трябва само да се хилвам. Намерих починното на мен, което... това съм... това ми предзаписява още един Adventures чест. Там е галактика, знаете ли го това нещо? Не да знае. Клик, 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 ваш. Охо, бички. Тям към бичките много ясно. Дали това ще бъде добра идея или лоша идея? О, добре, че ме спочи с ходене. Опа! Опа! Благодаря, че ме хилна, бе. Абе, си много добър нещо, бе. Благодаря, че ме хилна. Това нещо ме такова само. Това нещо ще го взема за... Не, няма да го вземам. Това е малко слабичко. Това е добра комбинация това, което да направи. Що? Имам 4 кила. Абе, ей. Човек, хора има 4 кила. На една игра съм направил 13, спокойно. Друга игра съм направил 13. О, в тази пака ми се прилича на човек. О, това рага на празник. Отивам някъде... О, пратка, паднала пратка. Пратка, паднала пратка. Айде. Оу, доста добре. Това чест искам да също да го отворя. Моята тактика. Тук има човек. Било витално. Чека се поупражнявам малко да едитвам. Red, Drone Dark, Speedy Clip. Човек! Така, това е идеална идея. Това е идеална идея, ако дойде тук някой. Бе, ела. Всъщност, къде съм аз? О, добре. Няма да дойде. Тръгвам си аз. Той изтръгва. Поне не махнаха тия. Оп. Забравях си колата, ма нищо. Ето ми още една. Нова.
Скучно, искам хора, искам битки. Чест. Това е отдавано място. Да, място е отдавано. От мен. О, не мисля, че би се скирка това. Скоро да е някакъв човек. Още, че си път... Fortnite иска да махате тия неща, тия листча от Fortnite, защото си заприличах, че е човек. Мисля, че чух някаква кола. Хора, от тази игра ще тръгвам да взимам някакви болести. Човек, причуват ми се неща, много такива неща. Аз като бях малък я играех, даже тръгна се да взимам... това го взимам за първи път всъщност. Наживо. За първи път наживо. Не. Кола, чух кола, ама... Ема... То щит не знам с какво да го заменя. Не знам с какво да го заменя това. Това, може ли? Не, няма да си го заменявам, няма. Аре ще тя призвока, ако мога, няма. Мога да имам... Битки! Някакъв скар ли е това? Човек! Опа! Бом! Какво? Аре, ще ти какна. Тъкмо влака дойде. Идеално. Човек при влака. Как го убих само. Как го убих? Опа. Остава. Нещо ми бъгва нещо. Охо, тук има някакъв човек. Добре, ще взема за помощник. И химна за 10. Кола. Нещо ми бъгва. Това е много яко хора, да. Какво? What? Това го стигам само това. Така. Искам да привличам хора. Нещо много ми се такова от слушалките. Човек! Имам 6 кила. Дали това ще бъде седмия кил? Най-вероятно. Човек, easy kill е това. Опа! Това нещо не е. Аре, танцуваме за победа малко за 7 кила. Браво, Атина! Битки! Отново ли битки, бе? Не се хилвай, бе! Не се хилвай! Няма да се хилваш! Опа! Yes, бе! Медалон! Yes, супер!
Супер. О, супер. Идеално. Само хора, трябва да си оправя малко. Тук това, че ми е нещо много. Така, идеално, така. Да. О, стая. Островче, супер. Какво? Това е... Тук има човек, тук има човек. И го видях. Оп! Това ли е? Това не трябва да идваш при мене. Чули? Това ти е за урок. Това трябва да се бъркаш с грешите хора. И да се биеш с моите NPC-та. С моите заложници. Много странни звуци чувам тук в тази Fortnite. Това е малко... Какво направих, бе? Така много мразим като места. Тя към острова. Оп, сега ако има някой там. Ако има някой, тук ще се... Има големи проблеми. Дано да бъдат златни оръжията. Мисля, така ще бъде. Бе, ти ли... те помисли за човек, бе. Айде. По-бързо! Айде, 3, 2, 1. Човек, това ли беше само? Има още горе неща. Човек, нищо тук не ми даде тук абсолютно почти нищо. За мене. Всякото аз имам. Аз забравях, че така, като седна мога да ставам невидим. Всъщност е така мога тук си... Зоната, бе! Аз съм много смотан, бе. Много съм просто. Остан! Бе! Аз не знам, че остават 4 човека да убия. Аз съм много прост, бе. Айде. Само... защото... така, сега е по-добре. Има ли Adventure Chest? Има Adventure Chest! Супер! Падне ми се нещо хубаво. Добре, аз забравих, че няма какво ми се падне. Защото аз имам най-хубавите неща. Мистерия. Това мистерия използват пушки, бе. Къде си, кралицо? Ела те убием и не станеш кралица. Къде си, бе? Щом тя стана зоната. Лежен... кой смотаняк се ставил Legendary помпа? Ето, точно тука. Това не е прибамка, бе. Ей. Човек! Охо! Мисля, ще направим Victory Real. Оп! Трима остават. 3 човека. Трябва да бегам някъде далече в зоната. Трябва да си хвана най-вече. По-бързо. Така.
какво беше това? Искам да знам какво беше това. Човек! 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 Айде! Оу! Оу! Това беше на косъм да умра. О, хора. На косъм да умра. Остават само двама човека. О, леле. Трябва ми Big Shield, трябва ми Big Shield или минита. Но, Big Shield! Един човек става. Това е най-тъпия медальон! Това е най-тъпия медальон! Казвам ти! Много е гаден! Вместо сега се хилна, спокой се. Съмнява клъкам, съмнява. Ох, човек, като... Много съм напрегнат някога в тази игра. Мисля, много съм напрегнат. Човек! Човек! Ето го човека! Къде си? Къде теше? Къде той е? О, не, това медальон е ужасен. Ще бягам към другата зона. Видях го! Абе, то... Его е, там е хора. Оу! Той си е силен. Той си е силен обаче. Сега ще убия. Не! Yes, бе! Аре! Айде! Хора! Целта ни беше изпълнена. Хора, това беше много добра игра. Надявам се ви хареса този видеоклип. И ако е така, дайте един лайк на това видео и се абонирайте за канала. И до другия път. И от мен, чао!